Ако трябва да спечеля нещо, да ви изпея една песен. Сални, мални, басенчета. Това е за кадрица, това е за правена кадрица. Не всяка жена би го направила. Здравейте хора! Днес сме тук за да проверим кога пловдивчани посещават салона за красота и как се чувстват там. Хайде с мен! А вие сега избягахте! До одеве ни търсехте, сега избягахте! Ваш питам. Много си ми познат от някъде. Може да е от TikTok, не знам. От TikTok? Ти тиктокър ли си? Да. О, супер! Вашите ме много неподготвен в момента. Имаш ли си приятелка? Не. Не, а търсиш ли си? Не. По-добре да ти кажа. Аз съм над нещата и си гледам моят живот, моите гърмежи, така че... Добре, ако си имаш приятелка, би ли подарил някаква процедура в салона? Не, бих много ясен. Да, това е много мило. Най-добра приятелка, не знам това. Добре, ами за нея тя какво обича да си прави в салона за красота? Ами зависи. В смисъл ногти, грим, Какви ногти предпочита? френски. Не е любимия. А тя като отиде там според теб, дали си клюкарства с маникюристката? 100%. Това е. Когато отидеш при... Като на Галена. Когато отидеш на фризьор или някаква процедура, винаги се клюкариш с... И така е, то е най-интересно женската компания да обсъдим мъжете особено. Да. Ако трябва да спечеля нещо, да ви изпея една песен. Можеш ли да пееш? Мога. Коя ти е любимата песен? А защо не питате мен? След малко ще минем и на вас. Нещо на Галена, така виждам, че сега е много. На Галена, знаеш ли? Ние не много, но... Добре, каквото ти иска Айде сърцето. ти сега за Не поплачи, както плаках някога за тебе. Искам друга. Налей ми малко, налей голямо. Или отрова ми налей. Ще пия много, ще пия малко. Сетих се. Взимай си всичките пари, поднеси ги в леглото на майка ти. За нали се специално. Специални поздрави за колежката. Сега Май и ни аз съм разпозна. звезда. Пожелавам. Направо ме разтопи с твоя глас. Браво на теб, много хубаво пееш. Успех ви пожелавам и за сериалите и за всичко, защото все пак и аз съм от новото поколение и аз ви следя. О, той ни следи! Така че успех Това е ви много пожелавам мило. и да се гледам на TikTok сега. Да, последвай нашата страница My Secret Beauty Salon и ще го Благодаря ви видиш. много. А мен няма да Успех. питаш. Ако искате още такива забавни видеа и моменти, последвайте ни в Instagram и TikTok My Secret Beauty Studio. А ако вие искате 10% намаление, използвайте тайния код Ivan Production.